Здравейте хора, днеска ще бъде най-големия анбоксинг в FC, защото това е първи анбоксинг всъщност това е първи анбоксинг и ще е най-малък и само 2 пакета. Аз съм ги намислил вече. Започвам с от 100 от 100 до 105 за 3000 чера. Не. Някак 101 теглифико. Не може да съм добре. Втория пак е от 98 до 105 2500 джема. Първо нещо. И второ. Съвсем нищо особено. Когато бяха 3 дълго, тогава ще се струва. Може нещо тук се купя. Не. Тук има нещо. Не. Вижте отбора ми. Резерви са ми Шамсик и Екитике. LW ми е Ялдъс. Страйкъра ми е Шая. Шевченко ми е RW. Семи е Мстоминай. Мстонай, някой да ми каже името му как се произнесе. На български 103 овъра. X-хака. Май така да е. CGM. Балак. CM. Хол. 100 овъра с едно дигане. Киминджа. 100 овъра. Тап. С 3 вдигания 97 овърал. Няма само да го сменя, защото нямам по-толкова пари. Райджамах или някакво тако. Ремиджамах. И Аспликуета. Това ми е като цяло целият отбор. 103 овърал. Ливърпул. И струва 3 милиарда 472 800 хиляди. И като цяло това ми е целият отбор. Ако можех нещо в Exchange да направя, ще да го направя. Ама сега не мога да иначе ще е рано. Ето я да не го дам. Ще да не си дам дебройнето. Никакъв шанс с тези хора. Те ще ми играят парите. Да бе. Мещеран и още други хора. Да видим Мещеран.
2 човека. Тук май... Да дам 99. Ми ще ги дам. Все пак това е макс. Само 3000. И 101, този, който не ми трябва. Или пък не, си го сложа резерва. И да видим на кой са мога ли нещо да изкарам. Взем милиона. Айде да видим. За... много ясно, че да, това е... Резултат света. Гледайте, се богатя. 43 милиона. Еми, да видим една тия нещо става. Безплатно нещо. Да. Айна Иньон Мендес. Добре. Имам 4000 и затова мога да си купя от 85 до 102. Много тъпо, но добре. Значи места. Еми. Още им път че го даже ми харесаха картите. Пюрец. Гатузо. И Пауто Футре. Май си взема и пис. Да. Чао хора,